Здравейте хора, аз съм Funtime Fox и това е втора част на Bed Wars. Bed Wars! Bed Wars! Хайде де! Желязо! Тодор какво? Този ще направи тотален опит да се самоубие. Ще се само убией! Аз не те искам тук. И сега вече загуби всичко. Ти нищо не видя. Нищо на сети, не си умирал. Та. Пак ли? Такъв си много зле. Клей, айрон. Все още си имаме нашето легло, което е... Аха, 14. Желязо. Айде мръдни де! Окей, сега само ние и сините имаме легло, което е много опасно, защото те ще дойдат моментално за ни. Бързо! Ние червените сме. Кои сме ние? Ние сме жълтите, ние сме такива. Лично аз съм си идиот. Добре, малко нямах никаква представа. Кои сме, защо сме, кога сме и какво сме още желязо. Така, нямам лък, което значи трябва да мине до средата, за да си взема лък, но те си мързелуват отново, което ме побърква. Стига мързелувки, вършете някаква работа, че ще откачи като... Нямам никаква храна, не съм си взела, аз съм такъв поздравление за мен. Никаква храна не съм си взела, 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 никаква храна. Не. Бързо! Там в момента. Моя се замрива! Желязо... Кой умира? Тя умира! Аз сега, кой умира пък сега? Вие сте такива зле. Стига де! Гледай я! Тай... Вижа! Леле, мале, ти въобще не знаеш как се играе нещо. Нямаш представа колко неща си бях забравила. Поне броните ми още тук. Нямаш представа, 14 желязо и толкова много купчета, ти ми провали живота. Човек! Ти си направил прекрасен приятел, това знаеш ли го? Прекрасно, мило мое! Най-набав, че не го знаеш. Can you be my... No. I'm having work, my friend. I'm having... Where is he? Къде е приятеля ти? Добре, колко желязо имам? 2. Искам сега да щупа колко тя има. Но реваншът не е добро нещо. Пак е нещо, нали? Ако само я видя. Аз нямам представа къде отиде там. Тя ще да кажа пак. Той се замота някъде. Къде отиде? Ох, трябва ми... Ще се опитат да ни развалят леглото, а ти се мотаеш и си легавиш и не работиш въобще. Това осъзнаваш ли го какъв е проблемът? Хайде, купчета, ако имах. Действай! Хайде, момиче, какво чакаш? Стига се мота! Стига! Какво?
И така, хора, съжалявам за това. Върхме се. Уно се опита да ми отмъкне. Ура! Добре, желязко. Окей, още, дай. Всичко, което може да дадеш, дай. Добре. Имаме доста неща. Не искам това детенце да ми пречи там. Не. Не пречи. Не дей да пречиш на по-възрастните, които знаят как се играе. Окей, да го направим като Вената. Хайде! Стратегиите на Вената никой не са проваляли. Къде е пасна на сините? Подя! Не! Винаги ли аз трябва да се справям? Нямаме нищо. Къде отиде този? Счупи ги! Защо не чупиш? Окей. Дайте поне един меч като хората да си вземем. Левел 3. Но защо на мен? Те не ще барай. Идват. Бързо. Бързо. Hello. It's me. I was wondering if that... О, тук що ме ядосаха. Защо си тук? Значи ти си едно неразбрано. Омръзна ми. Все да се меше някой в... Това става като тя не знае как се играят Survival Games. Това става като някой не знае как се играе Bed Wars. Ако не знаеш как се играе това, защо не е... И с това ще приключим видеоклипа, хора. Първа част на видеоклипа ще я кача след няколко секунди и може би... Защо го правите? И може би ще... Не знам, ще си изидим следващия път, само това искам да кажа. И сега